ЦСКА записа четвърта победа от 4 мача срещу Левски през сезона в А група. Червените спечелиха с 3-1 на стадион Васил Левски след два късни гола на Иван Стоянов и Иван Маркович. В духа на Великден срещата започна с жребий за избор на поле и топка с борване с яйца. Елин Топозаков заложи на опитния състав без нито един от младите таланти, които ползваше в последните матчове. За ЦСКА Мартин Петров остана на резервната скамейка. Левски стартира с удар на Орлин Старокин в началото на срещата, а Омарко Соко бе близо до попадение малко след това, но ударът му мина в страни от вратата. В следващите минути агитката на ЦСКА си направи закачка с завършилото с бомби и камъни в събота дерби на Пловдив, но обсипа стадион Васил Левски с червено-бели балони. Левски бе най-близо до попадението в 34-та минута, но ударът на Пламен Крумов облиза дясната греда на Амболи. След почивката Омарко Соко откри за ЦСКА след груба грешка на Павел Чмовш и пас на Ивайло Чочев. Армейците пропуснаха да затвърдят успеха си 10 минути по-късно, като Тони Силва не бе съсредоточен в най-важния момент. Левски успя да изравни в 82-та минута след гол на резервата Радослав Цонев. Греховете на синята отбрана обаче продължиха и скоро след това Имен Белаид не се намеси решително, а жокерът на Стойчо Младенов Иван Стоянов изведе червените отново напред. В добавеното време на срещата Иван Маркович оформи крайния резултат 3-1 за ЦСКА след асистенция на Мартин Петров в последното вечно дерби на емблематичния номер 17.